Напрежение в беженския център в Софийския квартал Ловча купел. Недоволните обявиха, че процедурата по придобиване на статут е твърде тромава и блокираха за повече от час улицата пред беженския център. Яна Николова и Цоно Данчев разказват. В началото всичко изглеждаше спокойно, но не задълго. Абдул е боксьор от Сирия, единствен разбира български и превежда на другите. Проблем е всичко статут. Няма статут, има статут, няма бара, няма менджа. Само тук чакай. В това време пристигна вечерята. С този камион. Гледам вечерята за бежанците. Защо така се получава? Аз не съм началник и не знам тия неща. В блокадата се включиха и най-малките. Не знаят какво е статут, но го искат, защото са го чули от големите. И смятат, че е синоним на свобода. А само на метри от мястото, на което сирийски деца седяха по земята с искане за статут, на воля играят българските им връстници. Двора на детска градина Усмивка. От градината се оплакват, че колкото повече бежанци идват в центъра в съседство, толкова по-малко родители искат да оставят децата си тук. Виолета не е от тях. Дечицата по някакъв начин контактуват, макар и така задочно през оградата с жестове, с мимики, махат си, подават си ретички. Добронамерени са, никога не е имало някакви проблеми с тях. Обували сме чорапки на боси дечица. Камионът отстъпва, за кратко. Но протести като този тук не са рядкост. По-рано днес на същото място жени и деца излязоха на улицата с тенджери и черпаци, защото искат помощи от държавата и възможност за работа. За новините на Нова, Яна Николова.